Здравейте хора, това е измислената ми фигурка. Не ме питайте в коментарите дали ще участва. Ще участва след четвърти сезон в Shadow of Ronin. Той ще е бащата на Ронин, той ще направи Ронин да е взел с това оръжие и той ще му даде оранжев сай. И ще има две облекла от този. Бащата Ронин, няма да викам как се казва, ще разберете след четвърти сезон. Как съм си го измислил, още не съм го измислил, ще го измисля така и сега назвам другия костюм. Вижте на лицето, броните му кой е първи сезон, ако не бях го пуснал пауза. И ще им това маската. И иски, който е на кой 6 сезон. Ето. И до следващия клип. Записвайте се в елиминации. Ето е за сега. И в томболата. И до следващия клип. Чао!